НАК подкаст, представен от WA Time. Може би помните, че в края на миналия месец ви казахме, че ви очаква една изненада. Човекът, който интервюрахме, беше така мил да се съгласи да участва в нашия подкаст, а той именно е Христо Петров, или по-известен като Ицо Хазарта. В следващите минути ще чуете нашето онлайн интервю с него. Здравейте! Нашия първи въпрос към вас е: кое е най-хубавото нещо, заради което бихте се върнали в ученическите си години, и кои са онези мили спомени, които ви карат да се усмихнете? Винаги е трудно, когато трябва да посочиш едно такова нещо, когато има тази частица най. Защото особено в конкретния случай нещата са безброй. За добро или за лошо човек няма как да се върне в детството. Обикновено късно го разбира и необратимо. А моето детство беше детството на всяко едно нормално дете в България. Много различно от това, което е в момента, защото времената бяха много различни. Ние не знаехме какво е интернет. Давам си сметка, че това нещо няма как да бъде обяснено на едно дете, което сега е дете. Но имахме много неща, които ни бяха забавни, приятни. Аз специално играх много футбол. Даже 2 години изкарах в детски отбор на един футболен клуб. Един от спомените, които всеки човек на моите години пази, е, че тогава имаше едни времената, както казах, бяха други, и примерно имаше едни марки шоколади и едни шоколадови яйца, едни такива неща, които сега на вас ви е смешно, обаче тогава ги нямаше. И по различен начин, един път в годината, по Нова година, по Коледа, родителите намираха начин я от някой, който е пътувал в хубава такава западна държава, я от едни магазини, дето се казваха Кореком, дето не можеш просто така да пазаруваш. Чакахме ги тия празници, защото тогава знаехме, че ще получим неща, които ги няма през годината. Подаръците имаха един друг смисъл тогава и друга стойност, понеже сега ние имаме всичко. И нашия свят е пълен с захар и с пластмаса. Но истината е, че тогава играчки много нямахме, да не говорим пък за такива като Лего и неща, които пак са дошли от уния същите държави. И най-голямата радост, една от най-големите радости беше да получиш такъв подарък. Някои от тия шоколади или вафли, деца ги рекламират и даже ги наричаме буклуци, с извинение, тия храни, но тогава никой не смееше да ги нарича буклуци, понеже бяха рядкост и имаше така много малка възможност да ги имаш. Иначе има неща, които не са се променили, според мен, и те са това да видиш морето. Всеки един от нас, като българи, си чакаше лятото и като деца чакахме с влака, защото се водихме с влак. Така че морето, ваканцията, естествено, съм сигурен, че носи същата радост за днешните деца, каквато е носил тогава за мене. Това е. Няма как да изброя, безброй са нещата, които биха те накарали да се върнеш в детството, биха те накарали да го искаш, обаче не може. И нашият втори въпрос към вас е: трябва ли да мислим за бъдещето или да се фокусираме върху настоящето? Аз никога не съм бил привърженик на тази дума "трябва". Макар да знам, че не случайно има. Дали трябва или не трябва, аз не знам. Бъдещето е нещо, за което всеки човек си мечтае. Мечтаеш си да станат някакви неща по-хубаво, да получиш нещо, с нещо животът ти да бъде по-добър. Но то
зависи от нас самите. Това е клише и е тъпо да го кажеш така и да очакваш, че някой много ще се впечатли. Мога да ви дам пример обаче. Аз цял живот правя хип-хоп. Айде да не е цял живот, но когато бяхме 10-ти клас, на по 16 години, заедно с няколко приятели от моя клас, решихме да направим рап група. Е така на шега. Бяхме на една вила, забавлявахме се и тогава просто на шега решихме да направим една рап група. Първите 2-3 години, това беше далечната 1996 година. И първите 2 години песните, които успяхме да запишем и направим, и до сега ме е срам да ги слушам, понеже да го кажа направо, са тъпи. Извинявам се за думата, но тя е най-точната. След това лека по лека се понаучихме. Някои от песните ни станаха доста популярни. Аз съм в момента на 44 години. Имам повече от 3000 концерта и създадох един истински добър бизнес. Не просто една сбъдната мечта, но един добър бизнес, с който успявам да живея добре. И аз и семейството ми. И той е свързан с музиката. И с това, че когато бяхме на по 16 години, ние реализирахме една детска идея. Едно мое решение от 10-ти клас изхранва моите деца в момента. Аз имам 3 дъщери, най-голямата на 19, средната на 14, най-малката е на 3. И успявам да направя така, че те да живеят сравнително добре, заради моята детска идея да направим рап група. Така че когато говорим за бъдещето, е добре да знаем, че макар да подценяваме понякога в сегашния момент, нерядко става така, че някои решения от сега носят своите плодове през целия ни живот. Това е като един парфюм, който пръскаш сега и ако го направиш както трябва, той ухае през целия ти живот. Благодарим ви, господин Петров. И въпросът за тази седмица е: Има ли въпрос? на който бихте отказали да отговорите? И кой е той? И отново може да го споделите с вашия клас. Или да намерите нас? Бъдете подготвени за всичко, Защото следващия може да е един от вас.